Абе стига ти, Каляне! Дай като покрива! Покрива и така телефон с ръката и Сприде! Аз ли умря? Помина се. Какво снима? Ръката ми да снима. Мали се! Грози! Абе, Каляне! Къде отиваш, Митко? Къде отиваш? Аз къде съм? Аз къде съм? Здрасти! Иляни! О! Опа, влязах навътре, тук не трябва да се вземе. Много красиво! Майко, как са подредени цепенци. Пи от нея, да се заведа на лекар. Пи! Аз съм от парата. Вода ли нямаш? Маргаритки червени. Червени маргаритки. Анатолия, ела вътре. О, как някой да му... Бъкла, елате да се снимаме. Ела да, Евгения, ела. Гледай, оня с дългията. Гигантски кактус. Различни кактуси. О, Кириле, виж гигантски кактус. ниво е ми. Сигурно, стой, че ви кактуси. Кактуси, аз го знам. Косми. Давайте. Натали има още една. Може гигантския кактус, гледай го. Това високото железо. Не съм да хванала. Госпожо! Госпожо, има огромен шанс. Къде си да? Аз мога да забравя. Аз си това. Има крави на вече. Айде да отиваме на тази.
Огромно ли е това? Внимавайте, това води така се ободах, че... Той реже. Да. Ей това. Направо. Той реже. Внимавайте, така Ами стига с този огромен кактус. Виж, че чака. Ой, госпожа. Козята точно се обуди, че от панталона какво стана? Постоянна експедиция колкото си и за коленки. Защото аз имам едно беби кактус. Туалет не виждам. Това са салдети. А направо кой е? Това тук няма нищо. Има кръстейци. Вътре има растения. Идвайте! Наталия! Гледай! Това е гаче голямото! О, тук има много цветя! Кой снимаш тук? Ами не гледам. Не гледаш. И той не е за пипане, ти кажа, Женя. Няма да мъкна. Абе, снимам, бе! Русланка, минавай. Аз съм от средата на кактусите. Мили. Дървета от кактус. Дървета от кактуси. Това е гора от кактуси. Кириле, искаш ли влезеш в тази гора? Да. Показа. И не има утре, че паднах. Там е гората от кактуси. Аз го снимам. Митко, ела на там.